Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 14 април 2019 година. Днес ще питам. Радев и Нинова ще овладеят ли България политици Борисов, Доган, Станишев и Каракачанов? Сричен мозъсен център блъска България по надолнището на политическата нестабилност, хаос и загуба на авторитет. Ноев ковчег ли ще се наложи да сковем, за да запазим България на картата на света? И кого ще спасим в този Ноев ковчег? Борисов или Радев? Нинова или Станишев? Българи или цигани? Доган или Валери Симеонов? Съпругата на Лозан Панов или бившата на Станишев Елена Йончева? Предводител или пионка на тази антибългарска операция е президентът Румен Радев. Намърдването на президентския сив кардинал Иво Христов в евролистата на БСП какво означава? Отсъствието на най-високопоставения българин в Европа, трети мандат президент на ПЕС Сергей Станишев, какъв знак дава на Европа и света? Кой се упражнява да стане диригент на бъдещето на България от 25 май 2019? Отговорът е лесен. Неудовлетворените. Неудовлетворените, че вече я няма държавна сигурност. Мракобесната служба за смазване на индивидите преди 10 ноември. Неудовлетворените, че не са във властта, а са подсъдими. Неудовлетворените, че не печелят парички, както при Костов или БСП. Политици Борисов, Доган, Станишев, Каракачанов. Радев и Нинова ще овладеят ли България? Аз съм Беновска и питам. Беновска пита.